Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Зад режисьорския пулт е Тихомир Антов. Нека да видим какво сме ви подготвили до 10 днес. Добро утро, Северозапад. В предаването ще ви покажем едно репортерско реалити от три кладенци. Кой да отиде на вашия гроб, на роднините и близките, да ти окоси гроб? Слава Богу, нямам още гроб. За дневния ред на хората и съвпада ли той с този на политиците? Искам да гласувам. Добре да се гласува. Но нема за кого. Не виждам за кой. Започва шестият фестивал Враца книжен град. Гост в студиото, директорът на регионална библиотека Христо Ботев, Силвия Павлова. Добро утро, Северозапад! С Калин Иванов. Очакваме и вашите мнения, препоръки, сигнали и всичко, което ви вълнува на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. Изпращайте ни и вашите снимки от различни нередности, на които оставате свидетели. Ние ще ги покажем, разбира се, и ще търсим отговори от институциите. Сега Цветан Тодоров вече е в студиото на новините. Да видим какво се случи през последните часове. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Започва сутрешната емисия новини по РМТВ. Аз съм Цветан Тодоров. Добро утро! Продължава разследването около трагичния инцидент с блъснатата от влак жена в района на гара Враца. Все още не е ясна самоличността й, но е на видима възраст между 45 и 50 години. По случая тече разследване, което се работи по версията за самоубийство. Това не е първия инцидент в този район. Преди по-малко от месец беше блъснат мъж, който почина на път за болницата. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет образува дисциплинарно производство срещу прокурора Димитър Франтишек Петров. Преди месец изпълняващия функцията главен прокурор Борислав Сарафов внесе предложение за налагане на наказание на Петров. То не е на база резултатите от проверката на дейността на прокурора в последните три години, която показала, че е забавял дела. Проверката започна след като Франтишек повдигна обвинение за длъжностно престъпление на телевизионния продуцент Нико Топарев, а след това то беше свалено. В годините назад Франтишек оглавяваше специализираната прокуратура. Прокуратурата окончателно осъдена да плати обезщетение от 75 000 лева на Иво Кюхов, който е един от роднините на жертвите на шесторното жестоко убийство, което беше извършено в Нови Искър преди повече от 6 години. Това стана ясно от решение на Върховният касационен съд, който също като предишните две инстанции прие, че прокуратурата носи вина за това, че убиецът Росен Ангелов не е бил в затвора по това време, въпреки че е имал влязва в сила присъда за блудство с дете. Вечерта на 31 декември 2017 година рецидивистът Росен Ангелов уби бившата си приятелка Кети Кюхова, а в първите часове на 2018 година отиде в къщата й и застреля цялото й семейство. Майка й Еленка Борджиева, дъщеря й Нанси Иванова, новия й приятел Неделчо Юнаков, синът му Георги, както и приятеля на Нанси Боби Иванов. Ангелов беше издирван в продължение на една седмица, но се самоуби преди да бъде задържан. По край трагедията издирването му се разбра, че той е осъден рецидивист, който още в края на 2009 година е бил осъден за пореден път за блудство с малолетно момиче, а 10 години преди това е бил осъден и за изнасилване. Последната му присъда от 8 години затвор обаче така и не е била изпълнена, защото се е укрил, а и никой не го е търсил усилено и така се е създадени предпоставки. Ставки за трагедията в новогодишната нощ на 31 декември 2017 година.
Националната агенция за приходите продава на търг с тайно наддаване 1394 огнестрелни оръжия, пистолети на обща стойност приблизително 117 000 лева. Пистолетите Макаров и АР МВР ще бъдат предлагани по групи, а не по-отделно. Кандидат-купувачите могат да надават за една или повече групи. Предложенията за участие в търга се представят за всяка група по-отделно в периода 15-17 октомври 2024 година. До наддаването ще се допуснат само хора, които притежават пиротехнически изделия, платили депозит в размер на 20% от началната тръжна цена за съответната група. Част от оръжията са иззети от органите на МВР от собственици, чието разрешителни са изтекли, а други са отнесени от притежателите им със съдебни или прокурорски актове. Добрич отбелязва 84 години от връщането на Южна Добруджа. С ритуал на представителни части на военноморските сили беше почетена паметта на загиналите за свободата. На тържествена сесия на Общинския съвет състезателките по бокс Светлана Каменова и Станимира Петрова бяха удостоени с призванието «Почетен гражданин на Добрич». Още новини на сайта ни rmtv.bg. Сега Добро утро Северозапад продължава. Останете с нас! Добро утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес времето ще е предимно слънчево с максимални температури между 26 и 31 градуса, за София около 27. В планините също ще е предимно слънчево след обяд с незначителна купеста облачност. Такова ще остане времето и по Черноморието с слаб до умерен вятър от юг и югоизток. Максималните температури там ще са между 24 и 26. В следващите дни ни очаква много слънчево и топло време. Такова ще бъде и в северозападната част. До 30 градуса ще достигат дневните стойности в петък във Враца. В събота отново много слънце и температури след обяд около 30-31. В Монтана петъчния ден също ще е много слънчев, а температурите през деня ще надминат 30 градуса. В събота стойностите ще се повишат с още градус и ще е слънчево. И във Видин топъл и слънчев петък с максимални температури до около 31 градуса. В събота времето ще остане без съществена промяна, слънчево, с температури до 31. Добро утро Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро Северозапад продължава и след новините. Гледате ни наживо по RMTV, както и във Facebook страницата на медията. Сега, разбира се, започваме днешното актуално с изборите и то няма как да е другояче. Изтеглиха номерата на политическите формации, които ще участват в предсрочния вот на 27 октомври. В битката за 51-я парламент влизат 19 партии и 9 коалиции. ГЕРБ СДС е под номер 18, ППДБ с 26, ДПС Ново начало са под номер 8, а коалицията на Доган с номер 13. С номер 12 бюлетината ще бъдат Възраждане, Има такъв народ е с номер 7, а БСП Обединена левица с последни с номер 28. Теглянето на жребия беше публично пред представители на регистрираните в ЦИК партии и коалиции, както и журналисти. Участие не взеха ВМРО, БНД, Народна партия и Свобода и достоинство, както и ВОЛТ, тъй като те не са регистрирали кандидатски листи в нито един избирателен район. Предизборната кампания стартира от полунощ на 27 септември, т.е. утре.
Има ли символика? Знаете, традиционно ви показвах, след като изтеглят от ЦИК жребия, ви показваме коментарите на лидерите на партии. И този път няма да изневерим на традицията и ще чуем символиката за партийните лидери, веднага след което ще продължим с останалите теми. Ще е конкретният номер, добър знак, седми номер. От тук нататък българските граждани ще имат възможността да направят следния избор. Те ще избират между тоталния разпад с политическите партии и Разова, на чиято страна за стана има такъв народ в 50-те парламент, оставяйки фундамента за едни нормални разговори в 51-те парламент, чрез които, слагайки на масата приоритетите и законопроектите, които ние представихме за цялото българско общество, според мен ще бъдат основа за разговори на експертно ниво и по възможност за съставане на редовно правителство. Как е вашия номер? Това е новото начало за коалиция ДПС, ново начало. Ние тръгваме на следващите избори с амбиция, експертен потенциал, политическа воля, управленска култура. Ще работим да отговорим на очакванията на българските граждани за по-добър живот, което може да се случи само с излъчване на мнозинство, работещо мнозинство в следващия парламент, стабилно управление с участието на ДПС ново начало. Не търсим символика, по-скоро важното, че 26-ти е именно денят за размисъл и сме убедени, че това ще бъде запомнящо се именно в тази кампания. Ние разчитаме на нашите посланица, на нашата предизборна кампания, която е обърната към младите, към качество на образование, здравеопазване и най-вече имаме план за да излезнем от тази политическа криза, в която сме попаднали. Убедени сме, че в предстоящия вод на фона на тези скандали, които се случват в нашите опоненти, ние ще бъдем алтернативата на България с номер 26. 28 е номера на Обединеното ляво България. БСП Обединена левица, не търсим символика и не разчитаме на лотарията. Ние търсим, намираме и предлагаме решения на проблемите на хората. И с номер 28 ще гласува всеки, който иска да живее в една по-социална България, без неравенства и без бедност. Излизаме с млади лица, нови лица, мотивирани сме и както аз, така и всички други кандидати сме абсолютно сигурни, че БСП Обединена левица ще се върне като водеща политическа сила в страната, там, където и приляга място. Може ли да се представите? Атанас Атанасов се казвам и съм водач на 24-ти многомандатен избирателен район. Благодаря. 26-ти избирателен район. И аз, Габриел Вълков, водя най-големия мир в България, 23-ти мир. Както за нас Анасов заяви, излизаме с нови политики и нови лица и вървим смело към победа. Благодаря. Господин Атанасов, имате същото име като генерал Атанасов. Някак ви различават избирателите, когато почитат Атанас Атанасов, как ще знаят, че сте вие? Надявам се, първо по външен вид, чисто поколенчески. А второ, мисля, че с генерал Атанас Атанасов изповядваме съвсем различни ценности в политиката. Влизаме със съвсем различни идеи в тази надпревара, както и разбира се по политиките, които предлагаме. Утре предлагаме нашия план за ускорено развитие на България в 100 точки и 100 решения. Така че мисля, че там ще откриете отговора на вашия въпрос. Ние отдавна сме се отказали да търсим символика в номера. Концентрирани сме върху това да зададем един позитивен дневен ред на кампанията, защото мисля, че вече всички са наясно, че с агресия и с конфронтация не може да се постигне нищо. Така че се надявам кампанията да бъде позитивна, за да може да направим нещо различно след нея, а не както винаги. Символиката в номерата е за астролози, нумерологи, кабалисти. Очевидно, на тези избори номера на победата е номер 18. Но той номера не прави победата, а в енергията, програмата, грижата за проблемите на хората и кампания, която да гарантира след това стабилно правителство. Символиката и партиите. Сега продължаваме с групите и актуалните останали теми от регионите в Северозапада и страната.
аз се чудя какво ми липсва тази сутрин, освен че ми липсва Донка Антимова за актуалното, ми липсва и чашата кафе, която я забравих в нюзрума, както и де. Надявам се вие обаче да си пиете кафето и да се информираме заедно. Сега отиваме в групата Враца, кажи на кмет и община. Мария Димитрова пише следното, като сякаш тук в новия сезон на Добро утро Северозапад, така някак си ме преследват снимките с буклук и безпорядък в Враца. Отново такива снимки, врачани, живеещи на пробива, решават, че може да скрият буклук на друга улица. Не знам как се квалифицира това, как биха минали хора по тротуара и до кога от БКС ще са виновни за невъзпитанието и безотговорността на някои хора. Настоявам инспектората да си свърши работата. Най-вероятно ще има продължение по тази тема. Както виждате, снимките са цветни. Цяла холна гарнитура изхвърлена пред кофата за буклук. Хубаво е, че не са опитали да я натъпчат вътре в самата кофа. Иначе гледката е потресаваща. Още повече, че от днес започва един такъв R&B фест на площад Ботев. Ще дойдат много звезди и, разбира се, ще видят това, което сме им приготвили, както се казва. Съжалявам, че се смея, но наистина е... как да кажа? Да не бъда брутален рано сутрин. Добре, продължаваме сега с следваща тема. Така, колегите ми дават знак, че имаме сега едно клипче, което вчера се завъртя в социалните мрежи. Става въпрос за пореден шофьор, който не знае всъщност къде е тръгнал и кара в насрещното. В клипчето се твърди, че това е, се случва във Враца. Ето виждате, не знам как да го коментирам това нещо, само у Враца. За тези, които ни гледат в останалите региони, у е в по-врачански, както се казва. Как да го коментирам това? Това всъщност за втори или трети път излиза подобно клипче и не знам, тези шофьори изобщо знаци гледат ли, кое на къде се случва изобщо, нямам никаква представа. Иначе днес в новините следим и разследването около трагичния инцидент, който се случи преди ден с блъснатата от влак жена в района на гарата в Враца. Припомням, че все още не е ясна самоличността на жената, тъй като никой до момента не я е потърсил, поне такава информацията до този момент. Днес ще проверим и в новините какво се случва. Иначе от полицията съобщават, че тя е на видима възраст между 45 и 50 години. По случая тече разследване, като се работи и по версията за самоубийство. В някои медии излезе именно такава версия, че жената наистина е скочила преднамерено и се е самоубила един вид. Всъщност картината, която виждате, е точно от инцидента. Точно от мястото вчера, което посетихме и снимахме там. За жалост, с хората, които се срещнахме, никой не беше видял нищо. Дори в търговските обекти от страни бяха чули, но не са видяли какво се е случило. Не знаят коя е жената, както и полицията, пак казвам. Полицията също не знае коя е жената, но пък виждаме картина. Много хора минават оттам. Преди месец, няма месец, по-малко от месец, мъж пък загуби живота си след преминаване на ЖП релсите. Спомняте си, този случай ви го разказа пък колегата Георги Георгиев. Тогава изобщо не знам какво се случва с това, но най-вероятно, не най-вероятно, а може би държавата трябва да вземе мерки от БДЖ да направят някакви обезопасителни или индикации, някакви звукови сигнали. Вчера това, което ми направи впечатление на мен лично, посещавайки тази зона, е, че влакът, който виждате и в момента, който мина от Видин за София,
около 13 часа вчера подаваше звуков сигнал 5 или 6 пъти преди да мине от там. Явно хората от БДЖ се притесняват, защото не им се случва за първи път. Знаете, че влакова композиция няма как да спре веднага, така че жалко за тези хора. И за мъжа от миналия месец, и за тази жена от вчера. Изобщо трагичен, наистина трагичен инцидент. Остават ни малко минути до новините в 8:30. След тях ще видим нещо доста интересно. Вчера стартирахме една такава инициатива за нарекох го аз работно репортерско реалити, т.е. екипът ни обикаля населените места и проверява дали дневния ред на хората съвпада с този на политиците. Ще се изненадате какви неща чухме и видяхме в село Трикладенци. Тази седмица ще иззема функциите на колегата Георги Георгиев, който отсъства. А каква е причината да отсъства, ще го включим в след новините в 9:30, за да ни каже от първо лице какво му се случва и защо го няма. Както и де. Сега са новините, веднага след което ще продължим. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. До днес партиите и коалициите могат да правят промени в кандидатските листи съгласно сроковете в хронограмата на Централната избирателна комисия. При отказ за регистрация или при обявяване на недействителност на регистрацията на кандидат, партия или коалиция, която го е предложила, може да предложи да регистрира друг кандидат. Също така, когато някой от кандидатите в регистрираната кандидатска листа на партия или коалиция се откаже, партията или коалицията може да предложи друг кандидат, който се регистрира с решение на районната избирателна комисия. За участие в предсрочния вод през октомври са регистрирани 22 партии и 9 коалиции. Предизборната кампания ще започне в полунощ на 27 септември и ще приключи на 25 октомври. В памет на убитите при жестоката катастрофа в София Ани и Явор, близки и съпричастни, се събират днес пред съдебната палата преди заседанието по делото в Софийския апелативен съд. Протестът им е с искане за справедливост за смъртта на двамата млади. През юли на първа инстанция Софийския градски съд даде 6 години затвор на Адриан Антонов и го призна за виновен за смърт по непредпазливост на пешеходната пътека на булевард Сливница. Трагедията се случи на 8 май миналата година. Наказанието му беше намалено с една трета заради признание за вина. Днес е първото заседание по делото на втора инстанция. Кметът на Ню Йорк се здоби с обвинения след разследване за корупция. Това съобщи вестник Ню Йорк Таймс. Все още не е ясно какви са обвиненията срещу 64-годишния Ерик Адамс. Щом те бъдат официално публикувани, градоначалникът ще се превърне в първия кмет на Ню Йорк, срещу когото са повдигнати обвинения докато е на поста. Прокурорите в града са започнали проверка на кръга около приближение около Адамс. Преди по-малко от месец федерални агенти нахлуха в домовете на високопоставени служители в администрацията на кмета. Адамс обяви, че е невинен и ще се бори за истината и не смята да подава оставка. Ураган връхлетя Карибите. Хелене, която беше квалифицирана като тропическа буря, бързо се засили и се насочи към Мексиканския залив. В момента тя е около 700 км от Тампа, като скоростта на вятъра достига 145 км в час. Жителите на крайбрежните райони на Американския щат вече се подготвят за урагана, а властите призоваха хората да не напускат домовете си. Предупреждение за опасно време има и за Куба, където голям брой хора вече бяха евакуирани от крайбрежните райони. Там се очакват проливни дъждове и прекъсване на електричеството.
Франция и Съединените щати призоваха за незабавно спиране на огъня между Хизбула и Израел. Предложението е примирието да продължи 3 седмици, за да се даде шанс за преговори и разрешаване на конфликта по пътя на дипломацията. То беше огласено на извънредно съвещание на Съвета за сигурност на ООН след среща между френския президент Еммануел Макрон и американския му колега Джо Байден. То е подкрепено от редица държави, сред които и Германия, Италия, Канада, Япония, Катар и Обединените арабски емирства. А последните три дни при израелски удари в Ливан са загинали 600 души. Вчера израелските власти прихванаха балистична ракета над Тел-Авив, а Виш военен отново заговори за възможна сухопътна операция на ливанска територия. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес времето ще е предимно слънчево с максимални температури между 26 и 31 градуса, за София около 27. В планините също ще е предимно слънчево след обяд с незначителна купеста облачност. Такова ще остане времето и по Черноморието с слаб до умерен вятър от юг и югоизток. Максималните температури там ще са между 24 и 26. В следващите дни ни очаква много слънчево и топло време. Такова ще бъде и в северозападната част. До 30 градуса ще достигат дневните стойности в петък във Враца. В събота отново много слънце и температури след обяд около 30-31. В Монтана петъчния ден също ще е много слънчев, а температурите през деня ще надминат 30 градуса. В събота стойностите ще се повишат с още градус и ще е слънчево. И във Видин топъл и слънчев петък с максимални температури до около 31 градуса. В събота времето ще остане без съществена промяна, слънчево, с температури до 31. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Малко ще иззема функциите днес на колегата Георги Георгиев. Той отсъства и след 9:30 ще разберете защо. Но пък рубриката е факт и тази седмица. Защо поневоля? Ще разберем, както казах, след 9:30. В следващите минути обаче с оператора Божидар Тончев ви водим в село Три Кладенци. Кладенци там не видяхме, но пък за сметка на това си имат проблеми като за поне 3 населени места. Нека да видим. Сега откъв е зна тази демокрация, един свесен кмет нема. Имаше проект, който трябваше да стартира и да се направи този детски кът, нашите деца да играят. Но този проект... То цялото се клати, но този проект господин Каменов взима парите и каза, че няма да стане проекта. Това е селото. Това е селото, както го виждате. Добре дошли в Три Кладенци. Тук над 500-те жители не искат и да чуят за думата политика. Обещавано им е много, давано им твърде малко. Сега хората недоволстват от всичко. Да снимвате гробищата. Просто нашето село е охаено. Не можеш да стигнеш, че настръхва. Не можеш да стигнеш, е такава трева. Искам да го снимват. Преди 20 дена кадихме на съпруга. 6 месеци. Не можеш, дидеш! Не можеш! Задавам въпроса и питам, защо в Девене не са така? Защо в Чирен не са? Защо при нас са така? Мястото, където хората отдават почит към близките си, прилича по-скоро на декор от филм на Спилбърг.
но не и на гробище. Кметът на селото признава, че има проблем, но прави каквото може, за да го реши. Пръскал съм с тотален хербицид, косил съм. Имаше дъждове, имаше повторно заплевяване, пак сме го поддържали. Но самите хора не си поддържат гробовете. Кой да отиде на вашия гроб, на роднините и близките, да ти окоси гроба? Слава Богу, няма още гроб. Кой да поддържа гробищния парк, самите гробове на хората? Добре. Ако трябва по една свещ, закарам да запалят по една свещичка. Има разлика. От българските и ромските гробища. Отидете в ромските да видите, там е съвсем... Какво е по-добре? Много по-добре. Искате да кажете, че ромите чистат? Роми или цигани. Отидете, вижте как ги поддържат. Има разлика. Но гробищният парк е най-малкият проблем. В селото почти няма нормални улици. Тази, например, е почистена за собствена сметка от живеещите на нея. Пътят към селото също е в окаяно състояние, въпреки че беше обещано преди повече от година да бъде асфалтиран. Промяна от 89-та година. Имаше един Нино Генов, му казваше. Това беше кмет. От тук на сетне го знаеме много добре, че един кмет нищо не може да направи. Няма ли подкрепа от Врачанският, Общинския съвет и по-нагоре? Нищо не може да направи един селски кмет. Селото ни е просто от политиката на градоначалника е до там стигнал. Защото как ще... Мислите ли, че само той е виновен? Той е виновен за всичко. Койдете, да кажем, в Мраморен. Мраморен е прекрасно село. Койдете в Лиляче, е прекрасно село. От това са хората на... Да кажем, на Калин Каменов. Защото тук няма свал, защото тук няма реновиране, защото тук нищо не се получава. Защо? Е, това ти се задавам въпроса. Защо не се получава кмета? Той отива, пуска си докладната и докладната му се отива като за, ще го кажа в хумористичен, но може ли? Може. Отива за туалетна хартия. Неговата докладна. Нищо друго не се получава. Той пуска докладни, нищо не се отразява в моето село. И това са вече трети мандат е нашия кмет. За трите от три мандата, почти 10 години. Да, 10 години как е Калин Каменов, как е този, нищо не се случило тук. Даниел Димитров е жител на селото. Дълго време живее в чужбина, но се връща и решава да се кандидатира за кмет. Губи изборите, според него нечестно. 550 имат право на глас. И от тия 550, колко хора на миналите избори гласуваха за сегашния кмет на Враца? Могли да го кажа точно и ясно. В моето село ГЕРБ никога няма да вземе какъвто и да е било глас, ако не си купуват гласовете. Не знам дали ще го изрежеш. И още проблеми. Това пространство в центъра на селото е трябвало да бъде детски кът, твърди Даниел. Тук имаме 87 деца, по статистика как ги водят, но няма деца къде да си играят. Това не е за пръв път правим този репортаж. Викал съм много хора да снимат. Обещава господин Каменов да дойде да смени това нещо, да го направи, да отпусне пари, но и тая година това няма да стане. И тая година твоя проект е пропаднал. Няма да го има. И децата ни нас няма как да си играят. Ако искате, могат да се доближа и да видите, защото всичко това трепери. Добре да отидем. Хайде да отидем да видим нещо, всичко това трепери. Уж Боже ме усилено. Но представете си, ако едно малко дете, да кажем на годинка, на две, ето, отзад няма парапет, който детето да се качи. Ето, вижте, снимайте го. Имаше проект, който трябваше да стартира и да се направи този детски кът, нашите деца да играят. Но този проект... То цялото се клати, но този проект господин Каменов взима парите и каза, че няма да стане проекта. Другото, което имаме е училището. Той е готово да падне, е потенциално опасно. Работи ли? Не, затворено, може би от 12-13 години. Разбити прозорци, разбито абсолютно всичко. Нямаме охрана. Там вече мога да ви кажа, че всичко е изнесено. Докато не умре някой дете там, на това училище, това няма да бъде после... Тогава ще дойдат да има охрана и да махат децата. Защото там децата си играят. Можете сега да погледнете, има деца, които си играят в училището. Другото, което погледнете този площад. Това не е реновирано. Аз съм на 48 години. Как го знам, така си остана. Тук вече на време деца не може да играят, защото няма улично осветление. Никакво осветление няма. Най-много до 6-7 часа и всеки се е пробрал по къщите. Според кметът на селото подобрения са правени.
но местните са ми ги разрушавали. 28% платили данъците, друг никой не плаща. От какво се издържа тази община? Никой не плаща. Не има 28% платени данъци. В селото? В селото. Брат, плаща ли си данъците? За брат си има всичко, за тука нема. Това са хората тук, нали че... Тоест, постоянно срещате такова отношение? Не, така си хората, така размишляват, така мислят. Е, примерно, този човек, където говори цинизми, седи в една къща, още не е платила, една стоинка не е дал на никой. Ама седи в къща. Хората са от Пловдив. Познавам го, това е човек. Той седи безплатно, така? Да, прави ремонти, но нема документи за нея. А и не е дал никакви пари за нея. Ама 10 години като направи, ще заваля двама свидетели и става собственик. Чакайте сега. 10-те години, тук са други. Кой плаща? Добре, предполагам, че това не е единичен случай, много са такива хората и от тук идва, така, докато следейки ми се отави, от тук идва и един от проблемите. Тук не се плаща 28% платени данъци, следователно общината не заделя средства за селото. Не, така дава ли е? Средства, дава. Е, колко? Дава средства и то дава, примерно. Прави се каквото съм поискал, са давали. Но... Какво да поискам повече, като нямам очи да искам, никой не плаща нищо. Е, какво да поискате? Да искате хора, които да изчистят парка? Да искате да настоявате за ремонт на улиците? Парка се чисти. Всеки ден площада виждате даже мои духалки, такива, които се издухва шумата, мете са чисти, са всеки ден. Всеки ден е това. И това не е ваша работа, а на... общината, в смисъл. Това са по време на заетост има хора тук, които го чистят. Сметли, духалки, всичко чисти са. Аз съм виновен, докарах една спирица да се крият хората тук. Щупиха и нея. Кой е виновен? Аз съм виновен, че чупят. Не казвам, че сте ви виновен в никакъв случай. Другото нещо е, преди имаше доста, община Враца имаше пари доста. Но сега от избори на избори, това вече определя, нема бюджет община Враца. Защото почват партии, на всеки едни избори, две нови партии ще влезнат. И то става една въртележка на партии. И както питаме всички, с които говорим в тая рубрика, е как да стане? Да се направи правителство. Ще реши ли проблема тук? Ще реши за страната, какво само тук. И ще дойде... Преди казват, това правителство не е хубаво, това не е добро, Борисов е такъв, другите са други, ама никой не ще да направи правителство, да има бюджет. Колко години нямаше бюджет, не беше одобрил. И така, кой прав, кой крив, може само да гадаем. Едно е сигурно, хората тук отказват да гласуват отново. На депутатите мога да кажа само това. Знам, че са учили хората и са грамотни хора. Но защо мислят само за пари? В този живот, верно, без пари не може. Трябва да се преживява. Но в този живот не е всичко пари. Не е всичко пари. Да помислят за този народ, че тая България ги продадо и ги ограби, на парчета ги продадо и дойдо чужди хора и всеки си прави каквото иска и никой му не е зор и никой не го боли. Никой не го боли. А и ние сме виновни. Народът е виновен, защото мълчиме. Дай да поканим всички кандидати за народни представители, като ще им осигурим, предполагам, имаш много познати и у вас. Да ги поканим да пренощуват ден, два, три, да се разходят в селото кандидати за народни представители и след това да кажат какво се случва. Можем ли да го направим това? Може, защо не. Могат да дойдат достатъчно, ако трябва съм честен, и един ден да останат. Нали, но според мен един ден не е чак толкова много. Нали... Нека да поспят. Да. Им намерим къде казваш. Ще намерим, да. Да дойдат така да разгледат, да видят за какво става. Едно ежедневие как протича. Местните хвърлиха ръкавицата към депутатите. След около месец ще е техен ред. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо.
е как да стане. Надявам се да стане, както се казва. Изключително, виждате, коментарите на хората са изключително сериозни и обвиняват абсолютно всички, от кмет до депутат и така нататък, за ситуацията, в която се намират в Три кладенци. Дано да успеят да помогнат там и да има, да имат нормален път. И това са, как да кажа, едни такива елементарни нужди, да се движат по нормален път, да отидат при покойните си близки, за да ги почетат по нормален начин, а не с тояги, пазейки се от влечуги и така нататък. Едно нещо беше прав кметът на Три кладенци, че и хората трябва да полагат усилия, за да пазят чистота, защото видяхте кадрите пък от улиците, където е пълно с буклук, отпадъци, от обелки, от най-различни неща. Наистина е пократителна картината. Там дано се вземат някакви мерки. Идеята не е да критикуваме властта, идеята е да покажем настроенията на хората и това правим. Както и да е, толкова по тази тема. Сега, едно съобщение от МВР. Задържан е мъж, занимавал се с престъпна дейност и последващо изпиране на пари. Четем това от официалната страница на МВР. Специализирана полицейска операция, осъществена от служители на ГДБОП на територията на Русе и цялата страна. В рамките на предприятите действия е арестуван 44-годишен мъж от Русе. При предприетото разследване е установено, че от началото на януари миналата година мъжът се е занимавал с преправяне на пневматични оръжия, като е подобрявал точността и е увеличавал мощността на далекобойността им. Чрез куриерска фирма той доставил стоката на ползватели в цялата страна, а печалбата от това прикривал чрез финансови операции от името на трети лица. Извършвани са претърсвания на двата адреса в автомобил в Русе, както и на други адреси в цялата страна. В работилница на задържания са намерени общо 9 въздушни пушки, 3 мобилни телефона, документи, фактури, сертификати и други. Иззето е оборудване за преработка на оръжия, компресор и бутилка за сгъстен въздух, 2 скоростомера, хронографа с заглушители, около 2000 специализирани пружини, компютър с софтуер за настройка на мощността на оръжията, струнг и стойка с бормашина, както и 33 000 лева и 1100 евро. В качеството си на свидетели са призовани и разпитани притежателите на пневматичните оръжия. По случая е образувано досъдебно производство. Работата продължава под наблюдението на окръжната прокуратура в Русе. Интересно, с какви бизнеси се занимават хората. И още, Певски и парламентарната група на ДПС поискаха ефективни присъди за виновниците за възродителния процес и агентите на ДС, инфилтрирани в общността. За провеждането на справедлив процес и ефективни присъди призовава в сигнал, подаден до военно-окръжната прокуратура, председателя на ДПС и на парламентарната група Делян Пеевски, Йордан Цонев, Халил Летифов и Хамид Хамид, заместник-председателите в 50-тото Народно събрание. Повече от 30 години прокуратурата провежда разследване, което обаче така и не доведе до изправяне на съд, както на идеолозите, така също и на изпълнителите на престъпленията, целящи унищожаването на българските мюсюлмани заради тяхната етническа и религиозна принадлежност, се казва в сигнала. Настояваме ръководената от вас институция незабавно да предприеме действия по установяване и проверка на фактите за събитията от 1984-та, както и за тези от 1989 и на по-късен етап,
като при установяване на извършени престъпления да се пристъпи към повдигане на обвинения по член 416, алинея 1 от Наказателния кодекс за извършване на геноцид срещу българските мюсюлмани. Казва се още в позицията, че в този смисъл намираме за същевременно да се установи престъпната роля и на предателите, които Държавна сигурност е инфилтрирала сред българските мюсюлмани, които първо са извършвали доносническа дейност, а на по-късен етап, използвайки справедливия гняв на жертвите на възродителния процес, изградиха политико-икономически структури от мафиотско-олигархичен модел. Само чрез ефективно преследване и предаване на съд на идеолозите на така наречения възродителен процес от комунистическата партия, неговите преки извършители и на доносниците от Държавна сигурност, които се облагодетелстваха за сметка на жертвите на геноцида срещу българските мюсюлмани, справедливостта ще е на лице. В сигнала вносителите припомнят, че през 2022 година Софийският апелативен съд постанови на военно-окръжна прокуратура да продължи разследването за престъплението срещу българските турци и мюсюлмани и отмени решението за прекратяване на наказателното производство. Това ще позволи да се избегне поредно неглижиране на случая с мотив, че е изтекла абсолютната давност за зверствата на комунистическия режим и репресивния апарат на тоталитаризма. В заключение на сигнала се казва, че, цитирам, считаме, че единственото чрез справедлив съдебен процес и ефективни присъди за виновниците за така наречения възродителен процес, България ще може да затвори срамната страница на комунистическото минало и проваления от Държавна сигурност преход и да се превърне в равноправен партньор на демократичния правов свят. Се казва в позицията, ви я изчетох дословно. Най-вероятно това действие на Певски и ДПС ще породи доста изказвания днес в пленарната зала. Днес е, знаете, и последният ден на депутатите в това 50-то Народно събрание. Ще има много емоции, които ще следим след 9.20 и в новините, разбира се, по РМТВ в 13.30, така че не ни изпускайте. Сега виждам, че е почти 9 и е време за прекъсването ни за реклама. Веднага след това пък са новините в 9 с Цветан Тодоров. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Започва сутрешната емисия новини по РМТВ. Аз съм Цветан Тодоров. Добро утро! Продължава разследването около трагичния инцидент с блъснатата от влак жена в района на гара Враца. Все още не е ясна самоличността й, но е на видима възраст между 45 и 50 години. По случая тече разследване, което се работи по версията за самоубийство. Това не е първия инцидент в този район. Преди по-малко от месец беше блъснат мъж, който почина на път за болницата. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет образува дисциплинарно производство срещу прокурора Димитър Франтишек Петров. Преди месец изпълняващия функцията главен прокурор Борислав Сарафов внесе предложение за налагане на наказание на Петров. То не е на база резултатите от проверката на дейността на прокурора в последните 3 години, която показала, че е забавял дела. Проверката започна след като Франтишек повдигна обвинение за длъжностно престъпление на телевизионния продуцент Нико Топарев, а след това то беше свалено. В годините назад Франтишек оглавяваше специализирана прокуратура.
Прокуратурата окончателно осъдена да плати обезщетение от 75 000 лева на Иво Кюхов, който е един от роднините на жертвите на шесторното жестоко убийство, което беше извършено в Нови Искър преди повече от 6 години. Това стана ясно от решение на Върховният касационен съд, който също като предишните две инстанции прие, че прокуратурата носи вина за това, че убиецът Росен Ангелов не е бил в затвора по това време, въпреки че е имал вляз в сила присъда за блудство с дете. Вечерта на 31 декември 2017 година рецидивистът Росен Ангелов уби бившата си приятелка Кети Кюхова, а в първите часове на 2018 година отиде в къщата й и застреля цялото й семейство. Майка й Еленка Бурджиева, дъщеря й Нанси Иванова, новия й приятел Неделчо Юнаков, синът му Георги, както и приятеля на Нанси Боби Иванов. Ангелов беше издирван в продължение на една седмица, но се самоуби преди да бъде задържан. По край трагедията издирването му се разбра, че той е осъден рецидивист, който още в края на 2009 година е бил осъден за пореден път за блудство с малолетно момиче, а 10 години преди това е бил осъден и за изнасилване. Последната му присъда от 8 години затвор обаче така и не е била изпълнена, защото се е укрил, а и никой не го е търсил усилено и така се е създадени предпоставки за трагедията в новогодишната нощ на 31 декември 2017 година. Националната агенция за приходите продава на търг с тайно наддаване 1394 огнестрелни оръжия, пистолети на обща стойност приблизително 117 000 лева. Пистолетите Макаров и АР МВР ще бъдат предлагани по групи, а не по-отделно. Кандидат-купувачите могат да надават за една или повече групи. Предложенията за участие в търга се представят за всяка група по-отделно в периода 15-17 октомври 2024 година. До наддаването ще се допуснат само хора, които притежават пиротехнически изделия, платили депозит в размер на 20% от началната тръжна цена за съответната група. Част от оръжията са иззети от органите на МВР от собственици, чието разрешителни са изтекли, а други са отнесени от притежателите им със съдебни или прокурорски актове. Добрич отбелязва 84 години от връщането на Южна Добруджа. С ритуал на представителни части на военноморските сили беше почетена паметта на загиналите за свободата. На тържествена сесия на Общинския съвет състезателките по бокс Светлана Каменова и Станимира Петрова бяха удостоени с призванието почетен гражданин на Добрич. Още новини на сайта ни rmtv.bg. Сега Добро утро Северозапад продължава. Останете с нас! Добро утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес времето ще е предимно слънчево с максимални температури между 26 и 31 градуса, за София около 27. В планините също ще е предимно слънчево след обяд с незначителна купеста облачност. Такова ще остане времето и по Черноморието с слаб до умерен вятър от юг и югоизток. Максималните температури там ще са между 24 и 26. В следващите дни ни очаква много слънчево и топло време. Такова ще бъде и в северозападната част. До 30 градуса ще достигат дневните стойности в 5 във Враца. В събота отново много слънце и температури след обяд около 30-31. В Монтана петъчния ден също ще е много слънчев, а температурите през деня ще надминат 30 градуса. В събота стойностите ще се повишат с още градус и ще е слънчево. И във Видин топъл и слънчев петък с максимални температури до около 31 градуса. В събота времето ще остане без съществена промяна, слънчево, с температури до 31.
Радио Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. При мен са две прекрасни дами. Силвия Павлова, директор на регионална библиотека Христо Ботев и прощавайте. Милена Николова. Милена Николова, пиар експерт в библиотеката. Добро утро. Добро утро. Повод да си говорим отново в предаването е 6-то издание на литературния фестивал Враца книжен град, който започва днес всъщност. Да. Коя от вас ще започне? Днес започваме нашият 6-ти пореден литературен фестивал, като стартираме в 17.30 с отбелязване на 70 години от създаването на регионална библиотека. Честит празник! Благодаря! След което в 18 часа ще представим първият ни автор. Това е една дама, която е изключително интересна. Мората. Книгата е «Хай-хай, Япония» и има доста интересни истории за Япония, така че ако проявят зрителите любопитство, са добре дошли на тази часа. Среща в 18 часа. След мъничко пък започва среща с един много интересен детски автор, Марин Трушанов. В утрешния ден сме подготвили един много интересен въркшоп по калиграфия, един семинар четене и книги, разбира се. Неговата цел е да съберем на едно място библиотекари и учители и да поговорим за насърчаване на четенето сред децата и младежите. Една тема, която е изключително важна. Така. Поканили сме доста интересни гост-лектори, които работят много целенасочено в тази посока за насърчаване на четенето. В 18 часа в утрешния ден ще ни гостува Виктория Бешлийска, която ще представи най-новата си книга «Нишка». Виктория Бешлийска има изключително много почитатели във Враца и вярвам, че залата на библиотеката ще бъде пълна, но се надявам така да има място за всеки. Така че е хубаво, ако някой проявява желание и интерес към тази среща, да се обади предварително, да си запази своето място. В съботния ден две интересни срещи. Едната е в 11 часа с Георги Тошев, който ще представи филм и книга за Татяна Лолова. И в 18 часа в съботния ден ще завършим с Владимир Карамазов. Той ще представи неговата книга «Моя половин живот». Така че интересни срещи ни предстоят, пък и интересен книжен базар, за който Миленка ще разкаже. Добре, повече. Слушаме. В съботния ден ще започнем от 10 часа, когато ще открием нашия книжен базар. Той ще бъде разположен в пространството между община Враца и училище Козма Тричков. Така че ще има около 20 издателства, национални и местни, които ще предлагат стотици нови заглавия, литература художествена, както и енциклопедии, литература за деца, най-различни и интересни книги ще има на място. Ще могат всички граждани, родители да дойдат да разгледат и съм сигурна, че всеки ще намери нещо за себе си, което да може пък да се превърне в следващата му любима книга. Разбира се. След като свърши срещата с Владимир Карамазов, пък ще отвори едно ателие за рисуване със светлина в фоайето на библиотеката в 20 часа, когато вече ще бъде тъмно. Център АУС, които са наши дългогодишни приятели, са гостували преди години при нас. Правихме това ателие там доста успешно. Сега отново очакваме доста посетители да има в 20 часа в фоайето и ще снимат докато има желаещи. Интересното е, че всеки може да претвори своята идея със светлина, разбира се, и след това веднага да си вземе снимката на място. Супер. Така че също могат да запазят време и за това събитие. За пореден път се случва. Нали? За втори път се случва и пак за втори път само във фестивала гостуват. Също Марин Трушанов, казахме с чудният нов свят, който започва след малко. Има доста голям интерес и към тази детска книга.
Той ще остане след това и за семинара. Фестивал за тези 6 издания сякаш привлече все по-голяма аудитория и като че ли наблюденията са, че дори хора извън региона са тук. Да, точно така. Във фестивалът всъщност вече се превърна в традиционен, дълго очакван за много хора. Още преди няколко месеца ни питат кои автори ще гостуват, с какво ще ни изненадате. Наистина хората много го очакват. Много наши приятели от област Враца се включват. Също така колеги от съседните градове също идват на този фестивал. И други хора започват наистина да се включват все повече и повече, така се... Мащабът му става все по-голям, което, разбира се, нас ни радва. Това по същият начин е и с издателствата. Всяка година стават все повече и всяка година добавяме поне по още едно по-голямо, защото за нас това е много важно. Големите издателства да се включват в този базар. И се радвам, търсят че, ни, да, доверяват се на... Това е страхотно. Всяка година все повече. Да, все повече се включват. А каква литература обикновено се търси в, по време на фестивал? Разнообразието от издателство наистина е голямо. Има както и художествената литература, така и, например, за деца енциклопедиите, например, миналата година доста се търсиха, защото може би съвпада и с началото на учебната година, да, и търсят нещо по, да дава по-справочна информация. Биографиите на известни личности също много се купуват. Има и една аудитория, разбира се, която се интересува си от врачанските автори. Ще има на място някои от тях, които също ще бъдат при нас. От поезия също, така че има определено, но да, детските децата са също на фокус, както да, се да казва. Да, да. Чудесно. Няма да ви задържам повече, защото знам, че ви предстои старта след малко. Да. Аз изключително ви благодаря, че успяхте все пак да гостувате в нашето предаване и ще следим как ще премине 6-то издание на Враца книжен град. Благодаря ви. Благодарим. Сега прекъсваме за реклама, веднага след което продължаваме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в социалните мрежи, в Facebook страницата на RMTV News. Е как да стане без Георги Георгиев днес? Къде е той? Да видим. Георги, добро утро. Добро утро. Надявам се да ме чувате добре. Чуваме те. Къде те намираме и защо те няма днес? Четвъртък е. Днес е четвъртък, обаче рискът на професията, когато така се налага да работиш, същото време съчетаваш това нещо с учене, се налага време на време да така да поемаш отговорност към тази задача. Аз не веднъж съм казал, че след Бахамите, след Фариорските острови, любимото ми място е факултета по журналистика и масова комуникация. Така е, така е. Хубав ти е, хубав ти е чина, като гледам, доста удобен. Да, оставам и още час и половина преди да тръгне за лекции. Последните лекции от този сезон, така да се каже. Надявам се да нямаме проблеми с взимането на изпити и така нататък. Гледаме да учим възможно най-добре. Да се стараем и да се справим с проблема. Който е в момента това, че се налага да бъда на лекции. Да, как вървят лекциите? Ами нормално. Типичните лекции за края на сезона в Софийския университет. И ти започна, запомни всичко, нали така? Абсолютно. Ще ти изпитаме в понеделник. Задължително да не забравите. Да. Гледа ли репортерското реалити отстрани?
Не успях. Имах малко проблеми с интернета. Дори ми се искаше звука да е малко по-добър в момента от мен, но имам някакъв жесток технически проблем и с слушалките. Не можах да се свърши. Ще го гледаш после. Ето, пропуснах, но ще си го върна на повторение и ще го гледам със сигурност. Да, и тъй като това беше твоето време, после очаквам коментар как съм се справил. Аз вярвам в теб и със сигурност си се справил. Имам ти пълното доверие. Поздрави от целия екип, имаш Георги. Успешни лекции, не знам как да го кажа, но ти пожелаваме успехи. В понеделник ще се изпитваме в ефира. Георги Георгиев, репортера на RMTV от столицата, от някакво диванче. Мислех, че ще го видя в училище, но както и да е. Надявам се наистина да учи, а не да ни лъже тук. Както и да е. А сега трябва да съм сериозен, защото оставаме в София, но в Народното събрание се прехвърляме, където започна последното заседание на 50-тото Народно събрание. Боже, как очаквах да го кажа това нещо вече, може би от няколко месеца. Последно заседание на Народното събрание. Ще се прехвърлим с атмосфера малко преди новините, така че останете с нас. Закрила на децата ще бъдат основания за тормоз срещу тях, защото стигматизират транссексуалните лица, формира омраза и отхвърляне на различните, създава дискриминационни нагласи. Сдружение Движение Българско семейство подкрепя законопроекта с мотив, че към момента има безконтролно облъчване на подрастващите с информация относно техния пол и сексуална принадлежност, която в много случаи е поднесена по начин, объркващ детската психика. Фондация Билитис, отрицателно становище, с апел народните представители да се поставят на място на дете, което расте в общество, което често не разбира, а сега иска да накаже неговата същност. Сдружение Поход за семейството оценяват като много положителна предложената промяна в ЗЗД, като прилагат примери за държави, които вече са приели забрана за употребата на райски газ и научни факти. Сдружение Асоциация Общество и ценности изключително належащо да се приемат предложените промени, предложените в законопроекта мерки се оценяват като необходими. Български център за нестопанско право представя становище на Съвета за развитие на гражданското общество, призовава за отхвърляне на законопроекта, изразява се мнение, че законопроектът представлява предложение за съществени ограничения на свободата на изразяването, като разпоредбите в него са твърде неясни, за да могат да бъдат определени като отговарящи на изискването на ЕКПЧ да бъдат предвидени в закон. Сдружение Български родителски централен комитет апелират законопроектът да бъде представен за разглеждане и обсъждане в Народното събрание. С мотиви, че с този законопроект се разширява подкрепата за български деца, като се формулират изисквания към обществената среда. В обсъждането на законопроекта взеха участие Любослав Попов МВР, Даниела Кичева Соколова МТСП, Илия Тасев Министерство на здравеопазването, Людмила Дукова Сдружение Български родителски централен комитет, Калин Иванов Сдружение Спарухов меч. Те отново потвърдиха становищата си. Законопроектът съответства на изискванията на Закона за нормативните актове, указа за неговото прилагане на правилника за организацията и дейността на Народното събрание. В резултат на проведеното обсъждане, Комисията по демографската политика, децата и семейство 6 гласа за, 3 гласа против, 1 глас въздържал се предлага на Народното събрание да приеме на първо гласуване законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-540161, внесен от Тошко Йорданов Хаджитодоров и група народни представители на 2 август 2024 година. Доклад за първо гласуване относно законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-540166, внесен от Божидар Пламенов, Божанов и група народни представители на 7 август 2024 година. На свое редовно заседание, проведено на 18 септември 2024 година, Комисията по демографската политика, децата и семейството обсъди законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-540166, внесен от Божидар Пламенов Божанов и група народни представители на 7 август 2024 година. На заседанието присъстваха 10 члена на комисията, народни представители, представители на Министерството на здравеопазването, Министерството на вътрешните работи, Министерството на труда и социалната политика, Държавната агенция за закрила на детето, неправителствени организации и граждани. Законопроектът бе представен от народния представител Бождар Божанов. Той посочи, че с законопроекта се разширява вече приятата правна уредба по отношение на сексуалните посегателства срещу деца. Предвиждат се допълнителни ограничения за заемане на длъжности от лица, които имат присъди за сексуални посегателства срещу деца. Механизма, чрез който това се осъществява, е чрез свидетелство за съдимост за всички длъжности, които са свързани с работа с деца. Предвижда се и проверка на гражданските договори на лица, работещи с деца. Предлага се националния регистър за случаите на педофилия, който би трябвало да има в МВР, да бъде не само регистър, но да притежава и аналитични функции чрез обвързването му с географски информационни системи и други подобни.
Председателят на комисията резюмира пристигнали становища. Министерството на образованието и науката посочват необходимостта от прецизиране на текстовете. Изразяват се редица съображения, главното от които е, че в Закона за предучилищното училищно образование вече има действаща разпоредба, забраняваща педагогическа длъжност да се взема от лица, осъждани за престъпления от общ характер по член 215, алинея 1, точка 1 от НК, което покрива в голяма степен идеята за текущия законопроект. Министерството на здравеопазването подкрепя идеята на законопроекта, но намира за неудачни предложенията за заличаване на регистрация на лечебни заведения, детски заведения и кухни, като се предлага отговорността да се търси персонално от конкретните отговорни лица, управители, а не към цялата организация. Министерството на труда и социалната политика не подкрепя законопроекта. Отбелязва се, че систематичното място на такива текстове не е в ЗЗД. Посочва се, че новите функции, които се вменяват на Държавната агенция за закрила на детето, са по-присъщи на МВР. Отбелязва се и, че предложението за промяна в Закона за социалните услуги не е необходимо, тъй като и в момента за издаване на лиценз за работа е изрично необходимо лицата управители да не са осъждани за престъпление от общ характер. Министерството на вътрешните работи предлага законопроекта да се преразгледа, като националният регистър за случаите на педофилия да се изгради към Министерството на правосъдието. Посочва се, че член 43 алинея 2, точка 9, касаещ българите в чужбина, няма обосновка в мотивите. Призовава да се прецизират разпоредбите в предлагания законопроект. Прокуратурата на Република България подкрепя принципа, но се посочва, че не е обосновано възлагането на описаните функции на ГДБОП. Коментира се и липсата на доводи Държавната агенция за закрила на детето да имат пълен достъп до единната система за противодействие на престъпността. Намира се безпредметно уреждането на достъпа на министъра до единната система за противодействие на престъпността, при положение, че той вече има достъп по силата на член 378, алинея 2 от СЗВ. Предлага се да се създаде междуведомствена работна група за обсъждане на законопроекта, в която да е включен представител на прокуратурата. Министерството на правосъдието подкрепя идеята за създаване на механизъм за превенция на сексуални посегателства срещу деца. Считат обаче, че предложеният законопроект страда от сериозни недостатъци, което би довело до неизпълнимост и непостигане на заложените цели в мотивите. Държавна агенция за закрила на детето не подкрепя законопроекта с главен мотив, че в предложените текстове има множество нерешени проблеми, главният сред които липсата на ресурс в Държавната агенция за закрила на детето за нововъзлаганите административни задължения. Не се споделят заключенията в приложения към законопроекта анализ на разходи и ползи. УНИЦЕФ приветства усилията, но споделя притеснения относно капацитетите на личните човешки ресурси на ключовите институции, предложени да го прилагат. Независим учителски синдикат приемат законопроекта и нямат забележки съображения. Национално сдружение за закрила на български деца СМС, българският род обединен за децата БРОД, са против с главен мотив, че МВР не е изпълнил задълженията си към момента, а допълнителни промени могат да усложнят законодателната рамка, като доведат до размиване на отговорността към други институции. В обсъждането на законопроекта взеха участие Любослав Попов МВР, Даниела Кичева Соколова МТСП, Даринка Янкова Държавна агенция за закрила на детето, Петя Димитрова народен представител, Георги Георгиев народен представител, Людмила Дукова сдружение Български родителски централен комитет. Представителите на институцията потвърдиха становищата си. Народният представител Петя Димитрова направи конкретни препоръки за редакция. Народният представител Георги Георгиев заяви позицията на ПГ Възраждане, която съвпада с част от становища на институциите, в които се посочва, че законопроектът има доста неточности. Той заяви, че от Възраждане няма да подкрепят законопроекта. Законопроектът съответства на изискванията на Закона за нормативните актове, указа за неговото прилагане и на правилника за организация и дейността на Народното събрание. В резултат на проведеното обсъждане, Комисията по демографска политика, децата и семейство с 3 гласа за, 3 гласа против и 3 гласа въздържал се, предлага на Народното събрание да не приеме на първо гласуване законопроект за изменение и допълнение на Закона за закрила на детето, номер 5454-0166, внесен от Божидар Пламен Божанов и група народни представители на 7 август 2024 година. Доклад за първо гласуване относно законопроект за изменение и допълнение на Закона за закрила на детето номер 5454-0186, внесен от Елисавета Димитрова Белобрадова и група народни представители на 11 септември 2024 година. На свое редовно заседание, проведено на 18 септември 2024 година, Комисията по демографската политика, децата и семейството обсъди законопроект за изменение и допълнение на Закона за закрила на детето номер 5454-0186, внесен от Елисавета Димитрова Белобрадова и група народни представители на 11 септември 2024 година. На заседанието присъстваха 10 члена на комисията, народни представители, представители на Министерството на здравеопазването, Министерството на вътрешните работи, Министерството на труда и социалната политика, Държавната агенция за закрила на детето, неправителствени организации и граждани. Законопроектът бе представен от народния представител Бождар Божанов. Той спомена, че законопроектът предвижда появата на така наречения common sense, здрав разум, децата да не се използват за политическа дейност. Председателят на комисията резюмира пристигнати становища. Министерството на труда и социалната политика смята, че създаването на нова алинея 5 към член 11 от Закона за закрила на детето, свързана с правото на детето на защита от политическа пропаганда, неистини и предизборни партийни действия, дублира действащия текст на алинея 4, съгласно която всяко дете има право на закрила срещу въвличане в политически, религиозни и синдикални дейности. Също така в предложението на вносителите се използват понятия като неистини, страх, изолация и други, които могат да бъдат тълкувани нееднозначно, както и да доведат до затруднения при прилагането на нормата на практика.
Държавната агенция за закрила на детето не подкрепя законопроекта, посочва, че не е целесъобразно и не е уместно да се въведе като нова правна норма, член 11 алинея 5а. Закрилата на деца от въвличане в политически дейности е вече уредена чрез разпоредбите на действащия закон за закрила на детето. Национално сдружение за закрила на българските деца и семейства обявяват своето несъгласие с законопроекта и изразяват опасение, че се крие по-дълбок мотив, свързан с въвеждането на западния модел на детско правосъдие. Българският род, обединен за децата БРОД, са против с мотив, че законопроектът може да се приеме като форма на политическа саморазправа. Сдружение Български родителски централен комитет определя законопроекта като недопустим и като несъстоятелен, привеждат правна обосновка. Движение Българско семейство се противопоставят на законопроекта. Смятат, че ще ограничи правата на родителите да общуват на политически теми с децата си, както може разпоредбите на законопроекта да се използват и за медийна цензура. Национална асоциация Поход за семейство смята, че законопроектът е гротеска на законодателна инициатива и абсолютно ненужен. Сдружение Спарухов Меш намират предложената промяна за абсурдна. В обсъждането на законопроекта взеха участие и Даниела Кичева Соколова, МТСП, Георги Георгиев, народен представител, Костадин Костадинов, председател на комисията, Бождар Божанов, народен представител, Николай Денков, народен представител, Светослав Тодоров, народен представител, Русица Кирова, зам.-председател на комисията, Северина Кирова, родител, Андрей Едрев, сдружение Алтернативна енергия, Калин Иванов, сдружение Спарухов Меч. Представителите на институциите на НПО потвърдиха становищата си. Народният представител Георги Георгиев определи законопроекта като странен, както и че повдига повече въпроси, отколкото решава. Посочи също, че закрилата на децата от политическа пропаганда е вече уредена в съществуващото законодателство. Той заяви също, че от Възраждане няма да подкрепят предложения законопроект. Председател на комисията Костадин Костадинов зададе риторичен въпрос за механизма за определяне на посочените в законопроекта неистини и не е ли това нова стъпка, не е ли това стъпка към утопичното министерство на истината. Народният представител Николай Денков говори за неинформацията и използването и за обществени манипулации. Народният представител Светослав Тодоров изрази мнение, че това е поредният закон, който създава механизъм за отнемане на деца, каквито прецеденти вече има. Заместник-председател на комисията Русица Кирова посочи, че законът за закрила на детето не трябва да е поле за експерименти и че има достатъчно нормативна база, която вече урежда въпросите за политическа пропаганда към деца. Тя подчерта, че всички получени становища по законопроекта са отрицателни. Законопроектът съответства на изискванията на закона за нормативните актове, указа за неговото прилагане на правилника за организация и дейността на Народното събрание. В резултат на проведеното обсъждане, Комисията по демографската политика, децата и семейство с 0 гласа за, 5 гласа против и 4 гласа въздържал се, предлага Народното събрание да не приеме на първо гласуване законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето, номер 54-54-01-86, внесен от Елисавета Димитрова Белобрадова и група народни представители на 11 септември 2024 година. Доклад относно законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето, номер 54-54-01-87, внесен от Бождар Пламен Божанов и група народни представители на 11 септември 2024 година. На свое редовно заседание, проведено 18 септември 2024 година, Комисията по демографската политика, децата и семейството обсъди законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето, номер 54-54-01-87, внесен от Бождар Пламен Божанов и група народни представители на 11 септември 2024 година. На заседанието присъстваха 10 члена на комисията, народни представители, представители на Министерство на здравеопазването, Министерство на вътрешните работи, Министерство на труда и социалната политика, Държавна агенция за закрила на детето, неправителствени организации и граждани. Законопроектът бе представен от народния представител Бождар Божанов. Той спомена, че законопроектът изрично урежда закрилата на децата в интернет като задължение на институциите. Защото интернет все повече се превръща в място, където децата пребивават. В конкретика законопроектът включва и припознаване на горещата линия за закрила на деца, обект на заплахи, включително за сексуално посегателство в интернет. Такава линия в момента се оперира от Центъра за безопасен интернет, като вносителите смятат, че нейното институционализиране на ниво закон ще помогне за по-добрата й работа. Предвиждат се и задълженията за провеждане на кампании за безопасност в интернет от ресорните министерства. Към телефонните линии се добавят и чат линии, тъй като младежите предпочитат тази форма на комуникация. Председателят на комисията резюмира пристигналите становища. Министерството на вътрешните работи посочва, че към момент съществува линия 116-111 към Държавна агенция за закрила на детето. Уреден е протоколът за свръзка между Държавна агенция за закрила на детето и Министерството на вътрешните работи, съответно между 116, 111 и 112. Подчертава се, че законопроектът не предвижда допълнителни средства за МВР, необходими при поемането на нови ангажименти. Министерството на труда и социалната политика не подкрепя предложението за член 5б, алинея 2, защото в преките правомощия и компетентности на МТСП няма дейности, свързани с закрила на децата в дигиталното пространство интернет, поради което министърът на труда и социалната политика не може да е водещ при закрилата на децата в тази област и следва да отпадне от отговорните органи за разработването на наредбата за специализирана закрила на деца в интернет. Държавна агенция за закрила на детето от месец август 2023 година към национална телефонна линия за деца 116-111 функционира и чат-консултиране на деца. Изградено е тясно сътрудничество и ефективна комуникация между Държавна агенция за закрила на детето и дирекция Киберпрестъпност ГДБОП.
като съвместна работа води до успешни резултати в работата по случаите на киберзаплахи и кибернасилие на деца. Правят се конкретни предложения за редакционни промени. Сдружение Български родителски централен комитет се определят против, като го определят като недопустими криещ тежки обективни и дългосрочни рискове за сигурността на децата и отдалечаващ родителя от ролята му на суверен при възпитанието на децата. Движение Българско семейство счита законопроекта за неприемлив, макар и създаден с добри намерения. Национална асоциация Похода за семейство са против. Посочват, че част от предвидените разпоредби вече съществуват. Текстът на законопроекта не е прецизиран. Разпределението на защита на децата в интернет между множество институции ще я направи неефективна и безполезна. Сдружение Спрухов меч подкрепя духа на направените предложения, но подчертава, че не било да се изземва прерогатива на родителите в закрилата на децата, нито да се стига до прекомерна намеса на държавата в семейния живот. Изразяват загриженост, че подобна чат линия, ако се оперира от НПО, може да бъде използвана противно на най-добрите интереси на детето. В обсъждането на законопроекта взеха участие Любослав Попов, МВР, Даниела Кичева, Скова, МЦСП, Светелин Кънев, Държавна агенция за закрила на детето, Георги Георгиев, народен представител, Росица Кирова, заместник председател на комисията, Бождар Божанов, народен представител, доктор Стефан Радев, Институт Свободно общество, Ивайло Тинчев, Асоциация Поход за семейство, Константин Тодоров, родител. Представителите на институцията, на институциите и на НПО потвърдиха становищата си. Народният представител Георги Георгиев посочи, че от парламентарната група на Възраждане се присъединяват към изказаните аргументи на институциите. Той смята, че е приоритет на родителите да контролират достъпа на информация, която децата им гледат, за което има множество технически решения и приложения в телефоните. Той добави, че от парламентарната група на Възраждане няма да подкрепят предложения законопроект. Заместник-председател на комисията Росица Кирова сподели, че е похвална загрижеността за случващото се в киберпространство. Тя призова да се издигне ролята на родителите, защото е тяхна отговорността да научат децата да ползват информацията и да имат критично мислене. Да се помисли и за защита от злонамерена информация и дезинформация. Като регулирането на потока на притока на информация не следва да е в закона за закрила на детето. Народният представител Бождар Божанов коментира поставените въпроси. Законопроектът съответства на изискванията на закона за нормативните актове, указа за неговото прилагане и на правилника за организацията и дейността на Народното събрание. След проведеното обсъждане по законопроекта, членовете на Комисията по демографската политика, децата и семейство гласуваха с 3 гласа за, 3 гласа против и 4 гласа въздържал се. С това решение комисията предлага на Народното събрание да не приеме на първо гласуване законопроекта за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-54-01-87. Внесен от Бождар Пламен Божанов и група народни представители на 11 септември 2024 година. Доклад относно законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-54-01-88, внесен от Катя Максимова Панева и група народни представители на 11 септември 2024 година. На свое редовно заседание, проведено на 18 септември 2024 година, Комисията по демографската политика, децата и семейството обсъди законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето номер 54-54-01-88, внесен от Катя Максимова Панева и група народни представители на 11 септември 2024 година. На заседанието присъстваха 10 члена на комисията, народни представители, представители на Министерство на здравеопазването, Министерство на вътрешните работи, Министерство на труда и социалната политика, Държавна агенция за закрила на детето, неправителствени организации и граждани. Законопроектът бе представен от народния представител Катя Панева. Тя посочи, че в законопроекта смяната на пола е забранена, но негова цел е да защитава правата на децата и лекарите, когато има установен медицински проблем. Председателят на комисията резюмира пристигналите становища. Министерството на вътрешните работи счита, че нецелесообразно с прилаганата нова алинея 5 на член 5б от закона за закрила на детето да се налага имуществена санкция при положение, че за същата дейност е предвидена наказателна отговорност на наказателния кодекс. Разширяването компетенциите на полицейските органи с преценката за съдържанието на информационни материали следва да бъде преосмислено. Министерството на здравеопазването споделя виждането на вносителите, че с предложените промени се осигурява нужната защита на децата срещу влияние и тенденции, като същевременно се запазва правото им на здравна и психологическа подкрепа и лечение в случай на доказана необходимост. Министерство на труда и социалната политика счита, че е необходим по-дълъг период на оценка на предложените промени, както и провеждането на активни дискусии с всички ангажирани страни, специалисти от различни професионални общности, родители, деца, пациентски, правозащитни организации и други. Държавна агенция за закрила на детето не подкрепя законопроекта. Сред мотивите си те посочват, че избраните форми на забрана в предложените текстове за изменение на член 5б от закона за закрила на детето не могат да бъдат предмет на регулиране в закона за закрила на детето. Предложената забрана в проекта на член 5б алинея 5 не е целесъобразна, тъй като разпространението на порнографско съдържание е криминализирано в наказателния кодекс.
Национално сдружение за закрила на български деца и семейства обявяват своето несъгласие с законопроекта поради юридически и концептуални недостатъци. Посочва се, че неясната терминология може да доведе до оправдаване на медицински интервенции. Задава се риторичен въпрос, защо след като в мотивите се посочва, че тези видове медицински дейности са забранени в наказателния кодекс и в медицинските стандарти, се прави текущо предложение. Българският род обединен за децата БРОД изразява категорично несъгласие, защото в законопроекта се предполага възможност за медицински интервенции за смяна на пола на деца под претекста защита на живота. Сдружение Български родителски централен комитет се определят против, като го определят като недопустим и криещ тежки, обективни и дългосрочни рискове с преки и разрушителни последици за живота и здравето на децата. Сдружение Асоциация Общество и ценности призовават законопроекта да се отхвърли, като посочват, че той отваря широко вратата за деца да могат да променят пола си. Привеждат медицински и социални аргументи за вредата от подобни медицински дейности. Движение Българско семейство се противопоставят на законопроекта. Текстовете на законопроекта не постигат заложените от авторите цели в мотивите към него. Твърди общо формулиране на параграф 2 и 4 създава правни възможности за злоупотреба и не са в интерес на децата. Национална асоциация Поход за семейството. Абсолютно неодобрение на законопроекта заради създаването на възможност за смяна на пола при обосноваване на необходимост. Сдружение Аспарухов меч смята, че законопроекта се крие най-истинска и най-жива опасност за здравето и благоденствието на българските деца, чрез възможност деца да преминават през така наречената операция за смяна на пола при изфабрикуване на необходимост. В обсъждането на законопроекта взеха участие Любослав Попов, МВР, Даниела Кичева Соколова, МТСП, Илия Тасев, Министерство здравеопазването, Петя Димитрова народен представител, Кристина Петкова народен представител, Николай Денков народен представител, Георги Георгиев народен представител, Звезделина Каравелова народен представител, Катя Панева народен представител, вносител на законопроекта, Костадин Костадинов председател на комисията, Руси Кирова заместник-председател на комисията, доцент Румен Бостанджиев, доктор Стефан Радев, Сдружение Свободно общество. Народният представител Петя Димитрова посочи, че и сега се осигурява медицинско лечение на медицински доказаните случаи, най-често свързани с вродени генетични проблеми. Поради тази причина от ИТН намират мотивите към законопроекта за несъстоятелни и няма да го подкрепят. Народният представител Николай Денков подчерта, че водещи в темата трябва да са медицинските специалисти. Той изтъкна отново целта и мотивите на вносителите, че при необходимост следва да се осигури медицинска процедура на деца. Народният представител Георги Георгиев подчерта промяната в Закона за здравето, при която лекар ще бъде глобяван, ако откаже медицинска процедура по смяна на пола. Той смята, че това е натиск върху преценката на медицинските специалисти да правят такива операции. Народният представител Кристина Петкова отговори на поставени въпроси и коментари, като реферира към мотивите на закона. Народният представител Звезделина Каравелова призова за дълго и широко обществено обсъждане. Тя подчерта, че така предложеният законопроект се разбира, че всяко дете, което симулира психологическо разстройство, може да се възползва. Зададе въпрос как вносителите биха гарантирали в персонално качество защитата на тези деца, които са симулирали проблем. Народният представител Кристина Петкова отговори, че вносителите разчитат на експертите да преценят. Тя подчерта, че смяна на пола като термин не съществува, защото генотипният пол, базиран на хромозомите, е непроменяем. Катя Панева, народен представител, обясни, че става въпрос за разлика между фенотипни белези и генотипни белези. Законопроектът визира в тези случаи, ако се наложи операция, а не при психични състояния. Председателят на комисията Костадин Костадинов посочи, че след направена справка с лекаря е разбрал, че няма как да има смяна на пола, защото полът ще се смени, когато мъж може да забременее, жената да зачева деца. Към момента медицината не предлага такива процедури. Коректният термин, който в текущата дискусия би трябвало да се използва, е кастрация, отстраняване на детеродни органи. Той зададе въпрос на вносителите, кои са случаите, които, за да се запази здравето и животът на едно лице, е необходимо то да бъде кастрирано. Народният представител Катя Панева отговори с пример. Народният представител Николай Денков посочи пример за хора, родени като хермафродити, имащи нужда от подобни медицински операции. Народният представител Руса Кирова подчерта, че става въпрос за вродено и болесно състояние, което заплашва живота, не се въвежда забрана за дейности на болни деца. Подчерта, че това е тема, която трябва да се обсъди широко в обществеността, но във всички ситуации трябва категорично е ясно, че може да се позволят интервенции само при болесни състояния. Доцент доктор Румен Бостанджиев уточни понятията. Едното състояние е интерсексуалност. Интерсексуалност, раждат се деца с увреждания и е трудно да се определи полът им. Другото състояние е транссексуалност, така наречената джендър дисфория. Той заяви, че няма как да се смени биологичния пол, защото той е свързан с генотипа на човека. В конкретния случай става въпрос за налагане на тежка телесна повреда с нарушаване на репродуктивните функции. Той ограничи дискусията до въпроса. Дали в България сме съгласни спрямо деца да се предприемат медицински интервенции, които да ги лишават от репродуктивни функции, особено с мотивация за суицидни действия. Той посочи, че лесно може да се злоупотреби, ако дете каже, че ако не му се разреши хормонална или оперативна интервенция за смяна на пола, ще се самоубие. Той подчерта, че според него са недопустими медицински дейности за деца, които искат да сменят фенотипа си в противоречие с генотипа си. Като тук въобще не става въпрос за интерсексуалните състояния, които са съвсем друга категория и там медиците решават какво да се случи.
Доктор Стефан Радев поясни, че терминът операция за смяна на пола е медицински некоректен и не следва да се въвежда в законодателството. Дискусията продължи и завърши в реплики по детайлите на използваната терминология. Законопроектът съответства на изискванията на Закона за нормативните актове и указа за неговото прилагане на правилника за организация и дейността на Народното събрание. След проведеното обсъждане по законопроекта, членовете на Комисията по демографската политика, децата и семейство гласуваха с 3 гласа за, 5 гласа против и 2 гласа въздържал се. С това решение Комисията предлага на Народното събрание да не приеме на първо гласуване законопроекта за изменение и допълнение на Закона за закрила на детето номер 54-540188, внесен от Катя Максимова Панева и група народни представители на 11 септември 2024 година. Благодаря ви, господин Костадинов. Постъпил е доклад и от комисията. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. До днес партиите и коалициите могат да правят промени в кандидатските листи съгласно сроковете в хронограмата на Централната избирателна комисия. При отказ за регистрация или при обявяване на недействителност на регистрацията на кандидат, партия или коалиция, която го е предложила, може да предложи да регистрира друг кандидат. Също така, когато някой от кандидатите в регистрираната кандидатска листа на партия или коалиция се откаже, партията или коалицията може да предложи друг кандидат, който се регистрира с решение на районната избирателна комисия. За участие в предсрочния вод през октомври са регистрирани 22 партии и 9 коалиции. Предизборната кампания ще започне в полунощ на 27 септември и ще приключи на 25 октомври. В памет на убитите при жестоката катастрофа в София Ани и Явор, близки и съпричастни, се събират днес пред съдебната палата преди заседанието по делото в Софийския апелативен съд. Протестът им е с искане за справедливост за смъртта на двамата млади. През юли на първа инстанция Софийския градски съд даде 6 години затвор на Адриан Антонов и го призна за виновен за смърт по непредпазливост на пешеходната пътека на булевард Сливница. Трагедията се случи на 8 май миналата година. Наказанието му беше намалено с една трета заради признание за вина. Днес е първото заседание по делото на втора инстанция. Кметът на Ню Йорк се здоби с обвинения след разследване за корупция. Това съобщи вестник Ню Йорк Таймс. Все още не е ясно какви са обвиненията срещу 64-годишния Ерик Адамс. Щом те бъдат официално публикувани, градоначалникът ще се превърне в първия кмет на Ню Йорк, срещу когото са повдигнати обвинения докато е на поста. Прокурорите в града са започнали проверка на кръга около приближение около Адамс. Преди по-малко от месец федерални агенти нахлуха в домовете на високопоставени служители в администрацията на кмета. Адамс обяви, че е невинен и ще се бори за истината и не смята да подава оставка. Ураган връхлетя Карибите. Хелене, която беше квалифицирана като тропическа буря, бързо се засили и се насочи към Мексиканския залив. В момента тя е около 700 км от Тампа, като скоростта на вятъра достига 145 км в час. Жителите на крайбрежните райони на Американския щат вече се подготвят за урагана, а властите призоваха хората да не напускат домовете си. Предупреждение за опасно време има и за Куба, където голям брой хора вече бяха евакуирани от крайбрежните райони. Там се очакват проливни дъждове и прекъсване на електричеството. Франция и Съединените щати призоваха за незабавно спиране на огъня между Хизбула и Израел. Предложението е примирието да продължи 3 седмици, за да се даде шанс за преговори и разрешаване на конфликта по пътя на дипломацията. То беше огласено на извънредно съвещание на Съвета за сигурност на ООН след среща между френския президент Еммануел Макрон и американския му колега Джо Байден. То е подкрепено от редица държави, сред които и Германия, Италия, Канада, Япония, Катар и Обединените арабски емирства. А последните 3 дни при израелски удари в Ливан са загинали 600 души. Вчера израелските власти прихванаха балистична ракета над Тел-Авив, а Виш военен отново заговори за възможна сухопътна операция на ливанска територия. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!
Днес времето ще е предимно слънчево с максимални температури между 26 и 31 градуса, за София около 27. В планините също ще е предимно слънчево след обяд с незначителна купеста облачност. Такова ще остане времето и по Черноморието с слаб до умерен вятър от юг и югоизток. Максималните температури там ще са между 24 и 26. В следващите дни ни очаква много слънчево и топло време. Такова ще бъде и в северо-западната част. До 30 градуса ще достигат дневните стойности в петък във Враца. В събота отново много слънце и температури след обяд около 30-31. В Монтана петъчния ден също ще е много слънчев, а температурите през деня ще надминат 30 градуса. В събота стойностите ще се повишат с още градус и ще е слънчево. И във Видин топъл и слънчев петък с максимални температури до около 31 градуса. В събота времето ще остане без съществена промяна, слънчево, с температури до 31. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад е в своя край. Така приключваме за днес с атмосфера от последното заседание на 50-тият парламент. То ще бъде запомнено с безпрецедентни скандали и с промяната на Конституцията, която доведе до хаос в държавата. И в крайна сметка няколко служебни правителства и резултатът от всичко това е нови парламентарни избори на 27 октомври. Ще следим какво ще се случи в пленарната зала и в новините. Сега ви пожелавам хубав ден. Останете с програмата на RMTV. До утре! Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!